Bogoje manastira Апостола Андреас, който е в турската част, окупира Северен Кипър. Ще опитам да го снимам. Малко за съжаление успях да пристигна, когато вече се стъмваше. Дано се получи, така хубав клип, за да се отбие представа за какво става дума. Нищо кой знае какво особено към манастир, но явно има много стойност за кипърци ден. На определения храмов празник, мисля, че на края на ноември се събират и от много хора. Много автобуси идват от цял Кипър тук да празнуват. Снимам го и мисля да тръгвам обратно, за да мога да се прибира си с теб към цивилизацията, поне към Никозия, докато не се е стъмнил. Манастира. Това е с изглед към морето. Може би точно това го е спасило през времето, че е просто много далечен. Ето съвсем на морето. Сигурно, че е много далечен, за да не го поругаят турците.